Тошкото, аре ба. Ама Севки няма да мога да си дам много. Аз съм господин Тодоров, аз какви дават, че ти давам, той ще праваш. Оле, падаш сега. Тази вечер ти си чупиш главата. Дъшек ти, защо всеки ден закъсваваш за... Как ти не закъсвам, господине? Ти много алкохол пи, ти си алкохолик. Аз съм алхоловик, ама аз на точно на време и учавам са моите децалати. А ти нали беше учител какъв гинеколог си? 6 по 7 колко? 7! 6 по 7 колко Не беше? знам. 7 по 2 колко? 2 на 2 колко рука? Аз в момента давам ти трябва задавачи. 2 по 2, 4. България кой е спасител? Васил Левски! Давай ти 7 рози! Кой е най-големата вратар? Най-голямата вратар? Да. Боби Михайлов! Кой е най-голямата боксовор? Те са много. Дай ми примера. Сарафим Тодоров. Кой е най-големата тежаваците ти дигва? Глицен Ваша. Забравихме името. Давайте да купим, приятели, можем. Ангел Прасефо. Не. Кой? Наим. Давайте, можем. Можем да губим. Много ни бяга от нас. Давайте. Бам. Кой е пръзавет нашата държава? Наим Сулейманов, да. Президент, ние нямаме държава, за да имаме президент. Как нямаме презерванта там горе? Презерватив ли? Президент, презервант. Президент, кой беше, Петър Стоянов? Боблиск Радима. Бойко Борисова. Той не е, той е премиер, Двойка. Двойка ли? Защо ми пишеш двойка, алкохолик такъв? Как господине казваш алкохолик? Съм кой съм алкохолик? Ти не си алкохолик! Ти си алкохолик! Миришеш на джибра! Ти не знам, беше, кой е президент на България? Президент на България ли? Президент, не президент. Президент? Господине, вие вчера защо се напихте толкова много и миришете на джибра? Виж сега, моето момче. Алкохола нормално да пирававаш, защото вътре много микропарава имаме. Той че става всички микропаравите, убива всичко микропаравите и сама как ти слушаш, ставаш чистамата. Сега разбрах моточе. Сега че разбрах. Сега тези твоите микроби никога не умират. Там е проблема. Цял живот имаш микроби, глисти. Имам травололи или микроби имам аз? Кой? Траволово. Как става? Давайте, приятели, къде сте? Цъкайте, давайте, бам. Йордан, аз още трябва наказванията да дам тебе. Не, това беше това ти беше наказанието. Ти 1 час наказание ли ти ми даваш? 3 съм била в съм те. Алпер, Швонсолс. Давайте сега и момента. Йордан, сега ми казваш бива, Йордан, бива.